Oh, здравейте всички, аз съм Веном 961. И както вероятно виждате, това е Multitept Auto Map Editor. Опс. Ето го. Map Editor. Сега ще ви обясна как се работи с него и най-важното, бъдете сигурни, че с тази версия на Multitept Auto 1.0.4. Сега ще обясня защо да не използвате по-новите версии. 1.0.5 има проблем с сейфването на мапа, обърквани кодове. И ако използвате, ако добавите какъвто и да е обект и сейфнете мапа, вероятно този обект ще го пусне на майна си газина, а не където трябва. Ако с 1.1 ще имате проблем с чекпоинтове и други неща, така че най-добре да използвате този. Така, нека започнем. Сега ще ви демонстрирам контролите. С W, A, S и D се движите, да знаете, мишката, камерата мърдате. Докато задържите Shift се движите по-бързо, докато задържите Alt се движите по-бавно. На елементарните контроли. Значи има една идея тук за състезание, която много ще ми... Предполагам, че много ще ви хареса, която аз ще направя. Ако искате, може да се опитате да направите нещо подобно. Но на друго място на мапа, например, ще бъде по-добре. Сега най-важното. Map settings давате. Избирате времето, дали да е нощ, дали такова. Най-добре да е 11 часа. Lock it time, да не се мърда. Мета... името на мапа. BG, опа, BG Creatures Rally, DD. Създателя, описанието на мапа, ето. И бъдете сигурни, че ето така, то примерно ще ви е така. Бъдете сигурни, че сте дали на рейс и той ви е отдясно. Окей. Друго не ви трябва. Сега, когато натиснете F, ви се отваря това меню, бе. За Map Settings, F. С F отваряте Map Settings и другите неща, ето така. Да мога да ги цъкате. За всеки случай ви казвам, ако не знаете. Така. Натиснете F и дадете на скрола нагоре, виждате, че движите така. Дали сте с рейс нещата, така. Нека отидем на тези. Скрол нагоре давате, докато сте тук. И ще ви демонстрирам Spawn Point. Най-важното нещо. Движите го с стрелкичките, с скрола на мишката го въртите, докато задържите шифта, мога да движите по-бързо и така нататък. С Page Up и Page Down виждате, че вдигаме нагоре и надолу обекта. Вдигаме и сваляме обекта. Да, сега нека цъкнем два пъти върху обекта. Излиза ни това, цъкаме на Browse и си избираме какъв да е, каква да ни е колата. Например, ще изберем... Инферно се най-често използваната, ето тази. Но аз ще използвам ето тази този път. Защото е доста добра за ралита. За рали състезания. Има и други, например ето тази, сега ще ви демонстрирам. Ето тук ще ви пусна. Не избирайте, ето така е. Ето тази е добра, също тя е за дрифт обаче. Така, ето тази. Бъдете сигурни, че не добавяте спаунпоинтовете от тук. Ето от тук. От тук се добавят спаунпоинтове. И сега ще ви покажа как се копира спаунпоинта, вместо да добавяте нов, да го избирате на така нататък. Ето така. И да, но само, че нашето състезание няма да започва от там. А ще го сложим от някъде друга да започва. Аре бе! Ето го прави си. Имаше някакъв бъг в записвачката. Не знам защо става така. Понякога фреймовете спадат като за световно, дори да имам много място на хард диска. Но това не би трябвало да ви интересува вас. Ето тук може да се започне. Например, бъдете сигурни, че колата не е в земята, а си е на място, както си трябва. Ако колата е с задна предавка,
Вероятно знаете, че трябва да кацне на земята преди да тръгнете задната част. Ако е спредна, трябва да кацне предната част. Това е само малко любопитни факти ви казвам, да знаете. Когато ще добавите във вашия сървър, ако имате сървър или въобще ако ще играете с приятели на вашите мапове, уверете се, че мапове ви имат поне 32 спаун поинта. Тук ще добавя много по-малко 32, само за показно, но иначе трябва да добавите поне 32. Защото иначе ще се бъгва, някой ще се спаунва в друг и така нататък. Затова този път ще дам много малко. Но всъщност сега ще ви демонстрирам какво ще направя. Много готино нещо сетих. Давате скрол нагоре, Object. И ще добавим първия си обект. Избирате някакъв... някаква категория. Но аз в момента знам точно каква категория да избера. Само видя къде беше. Ето. Ще направя нашите коли да започнете от тук. Сега слагате с левия бутон някъде това. С нагоре го издигате и ето там е входа, затова ще го завъртим. Ctrl Shift и скрола нагоре. Завъртаме добре. Ето така. Виждате. Няма да правим нещо, нали, да е перфектно нагласено, но горе-долу все пак да има място за всички. Го направете ето така. Ето така го направим. Може би. Хайде. Ето така е повече от перфектно според мен. Сега спаун поинтовете ще ви покажа там как се делитват. Делит с делит бутона. Маркирате, делитвате и така нататък. F спаун поинт и добавяме нашият спаун поинт, който ще използваме към султан. В другият епизод на... То няма да... Да, в другият урок, който ще покажа за map editor на Multitest Auto, ще използвам един плагин, който ще ви е нужен. Ще дам линк за сега. Ако не може да си го инсталирате, ще покажа в урока как се инсталира. Но вие просто си го свалете, ако ще следите уроците, за да сте в течение. Да няма смисъл да... Нали, такова. Да сте готови. Добавихме доста спаун поинтове, виждате. Ето толкова са ни нужни, ако ще добавя в сервер. Така, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 24. Още един ред ще добавим, за да станат точно 32. Да, сега ще ви демонстрирам другите обекти, които ще използваме. Първият ще го добавим още сега даже. Race Pickup. Ето това. Понякога може да ви се бъгва да излиза някаква манджа и разни такива. Не се притеснявайте. Вероятно, ако цъкнете два пъти върху нея, няма да мога да отворите менюто и. И ще трябва да винаги да има нитро. Но не. Маркирате веднъж нея. Ето така да има квадратче около нея. F3. И виждате, че може да го смите от нитро да е на репер или на да си смените колата. Ето тук избирате с коя кола да се смени. Но не. Аз ще избера първо нитро. Сега да добавим по-важна част. Чекпоинт. Чекпоинта зависи къде ще го използвате от това колко ще е голям. Нека използвам толкова. Използвайте какъвто цвят си поискате. Може да използвате черно, всякакъв. Мисля да използвам бял. Аз ето го. Белият ни чекпоинт. Така. Ето тук. Слагайте чекпоинтите на удобни места. Това е много важно. И ето това знаме, което трябва да е на земята.
смисъл, там ще ви е стрелкичката, която ще ви сложи. Така че издигайте нагоре знамето. Да. Понякога чекпоинтовете не трябва да ги добавяте на много места, но на някои завои, ето такива гадни места, на където някой може да излети, чекпоинтовете са добре ушли. Така. И да добавя също така, че ако следите уроците ми и се интересуват от тези неща и правите добри мапове, може да ми ги пратите на лично съобщение, аз ще ги тествам. И ако сте съгласни, мога да ги добавя в моят сервер. Тоест, правите един мап и всички хора от сервера ще могат да се забавляват, докато играят на него. Така че, ако се чувствате свободни да споделяте вашите творения, не се притеснявайте да ми пишете лично съобщение с линк, нали, Mediafire го качвате или там където искате, с линк към вашият мап. Аз с удоволствие, ако ми хареса, с удоволствие ще го добавя в сервера ми. Много се радвам на авторски български мапове, които ще се радвам на български авторски мапове. Стига да бъдат добри. Не да са безмислени и глупави. Ето виждате тук. Виждате, че тук някой може да се затрудни на къде да ходи, затова сложете чекпоинта точно след разклона, да се знае, че е на там пътя. Ето така. Виждате, че състезанието мога да направите дълго, късо, както искате. Това зависи от вас. Аз няма да го правя по-дълго от ето тук. До тук ще е нещо състезание, ето тук някъде. Но после ще си го довърша, когато имам време. Виждате, че тук мога да довършим, да го направим много по-дълго, отколкото може някой да си представи. Да, доста дълго състезание може да се направи. Няма значение, нека сега покажа и друго нещо. Ето тук вероятно сте си натъртили яко задника след всичките огради, които много обичат моите приятели да минават през тези въпросни огради, така че ще ви покажа как ги оправите. Слагате това F3, избирате репер. Като минете през него, се репервате. Нещо друго да добавим, просто така сух мапа, на мен не ми харесва. Много обичам да добавям някакви скали, затова ще отидем в къде беше само, не беше тук, бърка категорията. Виждате, има много категории, които може да намерите абсолютно всичко, което ви трябва. Абсолютно всичко. Така че всичко е под категории, разглеждате и се радвате. Има пътища, мостове, много. Много са нещата. Ако трябва да ви показвам всичките 20 000 обекта в Сан Андреас, нали знаете какво става? Нека изберем някакви скали, ето тези, например. Мисля, че са добре. Тези са от това. От пустинята. Но ние може да ги поставим ето тук. Например. И примерно да сложим варели покрай тях. Тъмно да ви покажа. И ще ви покажа най-важните обекти. Така. Сега ще демонстрирам. Ето това е нашият пост. Ще го тестваме да видите. Да ви демонстрирам най-важните обекти. Да ви ги покажа. Object. 8558. Само че цъкате на категории. Това е най-използваният обект за правене на DM мапове, крос мапове и така нататък. Така че не го пропускайте, ако ще използвате. Нещо напоследък имам проблем с записването. Няма значение. Другият мап е Destona Road. Не, объркал съм го. Ето го, CS Road Bridge. Те са два. Този, само видя кой беше бъгнатия. Ето този е бъгнатия. Едно, четири е якия. Ето, вие си знаете, че тези са доста използвани. Лупинги, всякакви неща се правят. Сега ще демонстрирам как да направите мек завой и това ще бъде финала. Тоест, меко... Сега ще видите за какво става въпрос. Нека сложим ето това така.
И да, всичко може да се прави по координати, всичко може да се прави по каквото поискате. Окей, ето го, нашият обект. Сега маркирайте вашият обект и го наклонете минус 5 по Y или там каквото е, каквото ще използвате. Сега маркирайте го, копирайте го и го преместете малко напред. Ето толкова е достатъчно според мен. F3 минус 10. Копираме сега последното, дето сме сложили, и го поставяме на ето толкова разстояние. Примерно минус 15. Виждате, че така правим един плавен завой. Виждате, може и по-плавно, ако се стараете повече. Ето така, например. Ето така, виждате, че е много по-плавно. Но като цяло е така се правят, вместо да... Виждате, че ако махна сега... Ако махна тези първите, какво ще се получи? Ето това ще се получи. Което виждате, че не е много готино. Да, просто исках това да ви покажа как се използва. Не мога да маркирам шибания обект, защото съм в сграда. Да, бех в тази сграда. Още един обект да ви покажа, като за финал. Този. Това е варел, който като минеш през него гърми. Другите варели не гърмат. Това е барел 4. Опс, маркира грешно, то давате undo и оправяте всички проблеми, ако сте стирили нещо без искате. Така, и да, айде още един обект ще ви покажа, че нямам търпение. Рамп. Виждате, че тия обаче са рампите, които не ви трябват. Пишете water, ще го намерите. Ето ги джъмповете, които са важни. Този и този, тези двата. И може би, и мисля, че имаш още един, те бяха три, но е, тези са джъмповете, които се използват най-често за кросмаповите ханта така. Ето. Може да добавим един ето тук. Просто за забавление. Макар, че никой не би го използвал. Маркирайте обекта и така. Сега ще ви покажа как се сейфа мапа. Но преди това, Map Settings, Game Mode Settings, Ghost Mode. Избирате дали има Ghost Mode. Разбира се, не искаме да се блъскаме. Само ако е кросмап бутаница, само тогава. Това не трябва да се блъскаме тук. На никой няма да му е приятно. 0. Тук слагате True. Това, сега ще обясня, това е за респаунване. Респаун тайм, айде ще сложим тук респаун, защото е състезание, ако умреш да се респаунеш. Но принципно, ако не искате да има респаун, слагате ето това. Респаун 0, респаун тайм 0. Но сега ще сложим един респаун. Скинс. Рандом, с какви скинове да играете. Колко време да е мапа, т.е. ако не финиширате, което едва ли е възможно, да има такива некадърници, които да не финишират. В смисъл, за 30 минути, то мап е доста кратък, за 2 минути се свършва, но може да го съкратите, примерно така, но това не го барете, според мен 1800 е окей. Така, Vishing Weapons, True, задължително. Това е дали може да стреляте от возилата, които имат оръжия, като Hydra, Hunter и така нататък. Сега нека цъкнем на Save Us, да сейфим нашия мап и сейфаме BG Creatures Rally DD. DD означава Destruction Derby, но може и без DD. Race, примерно. Каквото искате. Но никога не го кръствайте мапа на Гошет Долна 2001. Не, не, по-добре на английски. Примерно, ако се пишете Гоше Ту, примерно Георги ДД, никога не кръствите маповете. Мапа на Пешо, мапа на Гоше, така нататък. Глупаво е. Измислете нещо креативно, като например Найт, Мер, Диди, или например Чейнсал, Ранинг, Рейп, Indie SDD. Няма значение. Big Creatures Rally. Е, това е супер име. Сейфаме нашият мап. И сега ще ви покажа какво представлява. Тест. Избирате рейс. Първоначално може герой да падне преди да заради мапа. Това е нормално. Много хубави пълнени чушки с урис прави баване.
това нещо състезание, като мин през тук, имаме нитро. Макар че аз нитро не използвам много, освен ако не съм с Инфернос, ето за това ви говорих. И виждате, че ако умра, ме респалма след определено време, което е супер. Ето, поради тази причина, заради нитрото излезнах от пътя. Виждате, че без нитро не излизам. Ето, това са нашите чекпоинтове. Понякога може да ги правите малко по-големи, но тук виждате, че самия път е малък. И затова трябва да се ограничаваме. И това е финал, ето виждате. Доста кратко, но може и по-дълго да го направите. Абе, вие си правите каквото искате. И както казах, ако маповете ви предполагате, че стават добри, ще правите нещо добро. Не се притеснявайте да ми ги пращате, нали, съобщения, аз ще ги добавям в сървъра, ако ми харесат. Ако ми харесат, означава, че ще ми харесат, защото аз много се възхищавам на такива мапове, така че това е всичко от мен. Приятно мапване в мултите в талото, ще сложа линка за тегляне на версията 1.04, да имате за всеки случай. С нея се мапва. Това е. Чао.